Задачите абсолютно безропотно и мълчаливо. Така. Днес ще покажа как се прави ето това. Това нещо че красиво си го подредил. Една солена торта, която много то си е като пастички, виж, всяко можеш да си като парченце торта. Няма никаква топлинна обработка, всичко е пресно, свежо и се приготвя много бързо. Червено, зелено и лилаво, лилавеникаво кафяво. Аз съм добре, така че чета по етикетите. Как се прави това нещо? Това нещо какво ни трябва? Първо за блата на тортата, подложките. Трябва ни обикновен хляб, резина, може някаква нарязана, с една чашка или с някаква друга подходяща форма. Изрязвам кръгчетата. Добре. Може да е триъгълник, може да е правоъгълник. Формички някакви, да. Така, отиват на 140 градуса да се пекат. До сухарчета малко. До сухарчета, след което малко се усилва фурната, за да придобият този хубав загар. След това правим магданозено песто. Няма да показвам, много пъти сме показвали с... Пасираш магданоз с малко зехтин, така ли? Да, малко чесън и малко ядки и пармезан за плътност. Сурови ядки. То си точно като песто, значи. Да, точно песто, но в случая ще ни трябва да изцедим мазнина, защото тя иначе ще се разтече във формичката. Така че това нещо престоява за около 6-8 часа в цедка, да изтече мазнината, която после може да използваме за някакво вкусяване. Да, дори на салата, която няма да поднася в момента. Добре. Тук имам печени чушки. Сега е сезона, ако е извън сезона, може и от буркан спокойно да се вземат, нарежат наситно и също да се изцеди мазнината от тях. Течността, нали? Да. За да са сухи и маслинена паста. Може или маслини да си нарежем вкъщи да си направим, или да купим някаква готова паста. Да. Трябва ни формичка. Аз съм избрала в случая тези кръглите. Може и най-обикновена. Да. Най-обикновена форма за кекс или за торта правоъгълна, облепена с фолио, за да можем после да обърнем. Доста вода и сирене, крема или някакво друго по-меко сирене. Доста вода трябва, защото иначе се полепне по пръстите. Разтилам на дъното на формичката и с пръсти хубаво го изравнявам. Ако има време, може това нещо да се прибере в хладилника, за да се стегне. Добре. Ще покажа случая с чушките. Взимам чушки. По същия начин се процедира с маслините, ако искаме с зеленото. Така. Чушките може да ги овкусим леко с сол, пипер, може малко чесън, но в случая в пестото има достатъчно чесън. Важно е да е изцедено. Да, важното е да е изцедено. Мазнина и... Така, след което втория пласт сирене отгоре. Така, пак доста вода. И него го расти. Значи другия вариант е с шприц или с пош. Да шприцоваме сиренето. Така ми харесва. Да, ето това нещо. Хубаво е да престои 12 часа в хладилника, за да се стегне. След което го обръщаме и се получава ето това нещо. Получава се ето това. Гледай колко сега. Аз трябва да го опитам, нали знаеш? Задължително. Сега ще ти дам... Дай ми. Точно... Аз ще си взема или с магданоз, или с маслинки. Заповядай. Може и хлебчето да си вземеш. Не, ето така сега да опитам първо. Одобряваш. Това е много добро. Чакай да видя с магданозеното песто, защото обичам магданоз. Това е фантастично. Да, може и с топър да се направи. Това, понеже много често си правя сандвичи с маслинова паста и не ме изненада толкова вкуса. Това е много хубаво. Също нещо може да се направи и на 3 или на 4 пласта, като се съберат пластовете в едно. Да речем, най-отдолу магданозния пласт. Да миксираме. Да, отгоре маслини, най-отгоре печените чушки. После като се отбърне, също е много красиво. Но в случая аз избрах така, защото знам, че в екипа има хора, които не обичат магданоз. Трябваше всичките да ги направиш с магданоз. За да стане повече. Днес ще подготвя... Всеки ден се влича.